Здравейте, потребители на YouTube, това съм аз, Джой Той. Сега ще играем малко Left 4 Dead. Дайте, извинете. Ще играем малко, ще цъкам така. Малко... Ако сте гледали първото видео, ми пишете, ако искате още. И така, моля ви се, абонирайте се, харесайте, това ще ми помогне много. Утре или днес може да снимам и на Warface. Така. В момента малко бавно ми зарежда, но извинете за това. Ако искате, може да играем на No Mercy, Cold Stream, на всеки. Аз викам да поиграем малко на Dead Center или Dark Carnival. Без филм. Ако се чуете, ако свалите Left 4 Dead, се фъкате им, и ако после се чуете, като не може да я намерите, или ако я намервате, но ви изпише да брауснете, трябва да си я пачнете. И така. Пачвате си я и си работи перфектно. Можеш да си направиш сервер, можеш да играеш с приятели без хамачета, без чичачета. Без такива. Ареде. Така. Така. Мале, малко ми цепка, ама... Каше. Ако се чуете с коя... Ако искате ви да снимате клипове, по-добре снимайте с Bandicam. Може малко да цепи, ама поне с Fraps. С Fraps се чуеш, като я включиш и веднага започваш да снимаш. И после този клип дет си го снимал, като го спреш, дори не можеш да го спреш. Един приятел ми вика просто изключваш Фрапса, ама то не е така. По-добре си използвате Bandicam. Нищо, че може да се има само 10 минути. Иначе да видим колко време ми стана. Сега ще има малко да си почакате. Добре. И аз малко да почакам. Но напред, ако се чуете в зоната, под коя класата ми е, първото, знаете, Hunter, Charger, Smoker, Jockey, Спитър, някой забрих, да, върках, две изпусна. Hunter, Charger, вещица, танк, Jockey. Като заради, аз се връщам след малко. И здравейте отново, това съм аз, Джой Дой. Сега в момента най-накрая ми зареди. Нали, това лефта. Сега че може да играем. Питайте ме, ако искате да играем с някой приятел на мултиплеер, или ако вие имате да играем мултиплеер, ако искате. Ако не, добре.
Малко лагва, ама така е, сбамникална като е. Can't you just listen? There's still people on the roof. Get back here. Мета доста ще ми цепи. Да, ако като гледате клипа, може малко да лагва, ама това ще го правя. Ще стане. 6. Ай, стига, бе! Точно тази аптечка, която искам да взема. Money. Ми свърших патроните. Атака! Бумбал, бумбал. Бумбал, бумбал, бимба, бил, бал, бал, бумбал. Смака, вака. Грозник, Макс. Грозник. Грозник. Fuck you. Son of a bitch. What the fuck? Motherfucker. Surround. Yep. Текам си титла. Адреналин. Той сега хероин. Адреналин. Тъпа врата. Може и да мина малко напред и тогава пак ще се видим така до след малко. Здравейте отново, това съм Жоидой. Така да вече го казах няколко пъти, но извинете. Ето сега ще продължим, пак ще започнем да ми цепи яко. Но какво като поне малко отидох напред. И така, сега ще изчакаме малко. Ето, return to game. Ето, с моето дигълче. Не мога да оцеля, не мога да оцелим. Бум! Оцелихте, не съм трябва! Грозник, мага се! What the fuck? Shit! Бях забравил за тази врата. Това просто изчезна! Телепорт. Нещо се съби. Умре. Got a little. Got a motherfucking. Oh shit. Fuck you, bitch. Hello, motherfucker. Shit, no time. Yes, what the? Get a little.